Дами и господа! Чакайте. 18 години Pambos Dancing Center, дами и господа. Значи искам още веднъж силни аплодисменти за хората, които танцуваха от сърце тази вечер. Хареса ли ви програмата? Дами и господа, както винаги казвам в залата, ние научаваме на хората да танцуват не само с краката, но и с сърцето, защото ако не обичаме това, което правим, ако не го правим с удоволствие, ако не го правим с усмивка, по-добре да не го правим. Така че за мен е най-добрият танцор е този, който се усмихва най-добре, най-хубаво и наистина се забавлява, когато излиза и танцува. Ще взема още 5-6 минути тук, защото искам да благодаря едни уникални хора за мене. Първо отбора, Los Pambos Dance Company, който почти всеки ден сме заедно. Деси, Анелия, Сиси, Ели! Ицо, ти си имаш. Той да ги виждате и всеки ден в залата. Ицо, Митко, Сашо! Сашо, бе! Ицо, Митко, Сашо! И Илия! И Pambos се габил. Дами и господа, искам да покана една невероятна, уникална жена, която прави супер страхотни хореография и тя е уникална. Мария! Който от 18 години имаме Pambos Dancing Center и продължаваме да работиме усилено. Ако имате деца, можете при Мария, ако нямате, може да помогнем, за да има при Мария, после пак при нас. Искам да покана още една невероятна жена, която и тя горе-долу беше някъде 16 години. Тя дала всичко, целият живот за залата и заслужава наистина силни аплодисменти. Знаете ли за коя говоря? Да! За Мира Тодорова! Ела, Мира, ела напред! Мира, ти от коя година си? 98 или не знам? Дами и господа, наистина си е дала целият живот почти до тук, до сега. Не целия, остана още малко. Окей, дами и господа, наистина... Румене, няма ли да правиш още едно дете? Сега, дами и господа, наистина искаме да ви благодарим от сърце. Искам да... Елате малко по-напред. Още веднъж силни аплодисменти с хората, които работиме всеки ден. Джаки, ела и ти, бе! Джаки! Елате, остане напред. И Джаки е в отбора, дами и господа, но когато си намери гадже, излезе, пак идва, пак тръгва. Я като троле. Спира. Дами и господа, за всичките участници, които танцуваха от Pambos Dancing Center! Давайте! Вие сте! Сега е момента! И да се приготви тортата. Къде е тортата, бе? Ходете го напред. Сега елате, Los Pambos, елате напред. Дами и господа, този празник... Чакайте, стой. Този празник е за всичките нас, защото Pambos Dancing Center сте вие, ние, всичките, които трябва да танцуваме и да се забавляваме и да се радваме на живота. Мария, Мира, отбора, елате тука! Елате тука!
να κάνουμε τα 5, να λυσνάτε τα 5. Happy birthday! Είδες να είσαι αγγλίσκη. Happy Δάμοι господа, най-сами благодарим от сърце и сега един миш-маш за всичките! Миш-маш! Ай!